През 1895 година Върховният комитет организира тъй наречената четническа акция, при която около 800 бойци, разделени на няколко чети, ръководени от български офицери, навлизат имам предвид, като казвам български офицери и офицери от българската армия. Тези бойци навлизат от България в Източна Македония и водят няколко сражения с османската армия, навлизайки приблизително до Мелник някъде. Четите обаче в крайна сметка са отблъснати и се прибират обратно, но акцията показва, че македонските българи са готови да се борят за свободата си. В началото на следващата година комитетът изработва проект за реформи в Отоманската империя, който е изпратен на ЦК на ВМРО в Солун. Проектът предвижда обособяване на Македония и Одринска Тракия в отделни административни единици в рамките на Отоманската империя, по примера на Източна Румелия, със собствен законодателен орган, вътрешна административна уредба и управител, принадлежащ към преобладаващата народност в региона с мандат от 5 години. В проекта се предвижда чиновниците и жандармерията да се избират пропорционално от населението, а официалните езици на автономията да са турски и езика, който говори мнозинството от населението. Любопитен факт е, че именно този върховистки вонаводници проект е възприет от ВМРО като основа за нейните политически искания и заляга в новия и устав, приет през 1896 година. След създаването на представителство на ВМРО в София в края на 1896 година, неговите членове са по право членове и на Върховния комитет, т.е. макар и необединени, двете организации действат съвместно и в синхрон. През май 1900 година Върховния Македоно-Одрински комитет и ВМРО подписват съвместен протокол, с който офицерите от българската армия, членуващи в Върховния Македоно-Одрински комитет, се допускат и в структурите на вътрешната организация. Двете организации правят общи постъпки пред българската екзархия за назначаване на учители в Македония и Одринско по списък, предоставен от Централния комитет на вътрешната организация в Солун. Много важна помощ Върховният комитет оказва на ВМРО при изграждането на Четническия институт, т.е. най-добре подготвените бойци от въоръжените сили на организацията. Тук трябва да отбележим, че във Върховния комитет, още в края на 19 век, се включват много военни от българската армия, офицери, които прегръщат каузата за освобождение на поробеници и сънародници в Македония и Одринско. Именно с посредничеството на Върховния комитет много български офицери преминават в Македония и Одринско, за да обучават населението да борави с оръжие и да го закрилят от потисничеството на турците, местните разбойници и чуждите пропаганди в ролята си на воеводи и военни инструктори на чети на вътрешната организация. Мнозина от тези офицери, които остават дълбоки следи в историята на освободителното движение в Македония и Одринско, са родом от свободна България, като например фелдфебел от българската армия Христо Чернопеев, родом от село Дерманци, Ловешко, поручик Любомир Стоенчев от Търново, т.е. Велико Търново, бившата столица на Второто българско царство, подофицер Петър Ангелов от Хасково, фелдфебел Кръстю Катранкюв, по-известен като Кръстю Българията, родом от Враца, старши подофицер Боби Стойчев от Дряново, бъдещия скопски войвода, подофицер Георги Иванов Георгиев Гюров, по-известен като Марко Лерински от Котел, подофицер Атанас Бабата от Пазарджишко, поручик Лука Иванов от Панагюрище, поручик Тома Давидов от Ловеч, старши подофицер Тане Николов, родом от село Коручешме, Хасковско и много други. Разбира се, не по-малко са и българските офицери, изпратени от комитета в Македония и Одринско, които са родом от тези краища. Поручика от българската армия Борис Сарафов от село Либяхово, тогава Неврокопско, днес Гоцеделческо. Поручика, по-късно полковник от българската армия Борис Дрангов от Скопие. Капитан, по-късно генерал Александър Протогеров от Охрид. Поручик, по-късно полковник Димитър Думбалаков от село Сухо, Лагадинско. Подпоручик, по-късно полковник Петър Дървингов от Кукуш. Поручик Иван Пожарлиев от Ениджия Вардар и много други.